ще имаме някои кратки размишления и след което ще се молим. Тази вечер ще прочета от пророк Езекиил, 33 глава, започвайки от първи стих надолу. Езекиил, 33 глава, от първи стих надолу. И Господното слово дойде към мен и рече: Сине човешки, говори на людите си и кажи им: когато нанеса меча върху някоя земя и людите на оная земя вземат някой човек изпомежду си и го поставят за страж, и той като види, че мечът иде върху земята, затръби и предупреди людите, тогава ако мечът дойде и постигне някого, който чуе гласа на тръбата, а не се пази, кръвта му ще бъде на главата му. Той е чул гласа на тръбата и не се е свестил. Кръвта му ще бъде върху него, когато ако беше се свестил, той би избавил живота си. Но ако види стражът, че мечът иде и не затръби, и людите не се свестят, и мечът дойде и постигне някого от тях, той наистина ще бъде постигнат поради беззаконието си, но кръвта му ще изискам от ръката на стража. Така е и с тебе, сине човешки. Аз те поставих страж на Израилевия дом. Чуй прочее словото от устата ми и предупреди ги от моя страна. Когато казвам на беззаконника: беззаконнико, непременно ще умреш, а ти не проговори, за да предупредиш беззаконника да се отвърне от пътя си. Оне беззаконник ще умре за беззаконието си, обаче от твоята ръка ще изискам кръвта му. Но ако предупредиш беззаконника да се върне от пътя си, а не се върне от пътя си, той ще умре за беззаконието си, а ти си избавил душата си. Затова, сини човешки, речи на Израилевия дом. Вие така говорихте, казвайки: престъпленията ни и греховете ни са сред нас и ние тлеем поради тях. Как тогава ще живеем? Речи им: заклевам се в живота си, казва Господ Йова, не благоволява смъртта на нечестивия, но да се върне нечестивия от пътя си и да живее. Върнете се! Върнете се от лошите си пътища, защо да умрете, дома Израилев? Амин. Нека за момент да наведем нашите глави. Господи, благослови тая вечер словото си и нека то намери добра почва в сърцата ни. Нека разбираме какво ни говориш, какво ни казваш и какво е значението на Твоето слово за нас, днес и тук. Свети Душе, говори на сърцата ни, не от човешката сила и не от човешката мъдрост да е Твоето слово, но изпратено от Тебе, Святи Душе, директно към нашите сърца. В името на Исус. Амин. Още един стих, този път от Новия Завет. 1 Коринтяни, 9 глава, 16 стих. Защото ако проповядвам благовестието, няма с какво да се похваля, понеже нужда ми се налага, защото горко ми, ако не благовествам. Думи на апостол Павел. Хората днес водят своите безумни, безсмислени войни за власт, слава, пари. Водят войни помежду си за доказване на своето его. Кой е по-голям, кой е по-силен. И на никой на ум не му идва, че има по-важна война. По-важна битка, духовната битка. Християнина, вярвам, че е призован да воюва в тази духовна битка. Християнина, вярвам, че е призован да има духовни очи, да види по-важната битка, в която да участва. А не безсмислените, както казах, безумни човешки войни, които хората водят. Езекиил, пророка, Господ му каза, че го издига като страж на Божия народ. Какво означава това? В онова време, какво означаше за онова време? Имаше някъде, да речем, укрепен град с крепостни стени.
Извън този град, хората излизаха, имаха къщи извън стените, колиби, места, където си сеят, където си работят и си живеят на полето. Стражът, каква функция имаше стражът? Той заставаше на високо място, на някоя кула на града и наблюдаваше. Колкото се може по-високо, за да вижда по-далеч. Колкото по-високо виждаш по-далеч. Наблюдаваше. Защото често срещано беше такива чети от разбойници, от грабители, образуват чети и нападат. Те не могат да преземат крепостта, не могат да влязат в града, обаче нападат всичко около нея. Грабят, убиват, вземат като роби ги вземат. Да ги продават като роби. И когато стража наблюдава и види отдалеч нещо такова, някой враг да се задава, той имаше тая функция да надуе тръбата. Колкото се може по-силно. Да чуят всички, които са извън градските стени. Да чуят, че идва врага. Да чуят, че идва опасността и тяхната отговорност вече беше, като са чули да тичат, да се скрият вътре в града, зад крепостните стени. Преди да е дошъл врага. И обикновено те не нападаха града. Те не можеха да преземат крепостта. Не могат да преземат. Те грабяха, когато хванат наоколо. Те могат да навредят само на хората. Извинявам се. На хората, останали извън крепостната стена. И задълженията всъщност на стража беше точно това. Да застане на високо, на някоя кула. Още. Да е буден, да е внимателен, да наблюдава. И още, види ли врага да надуе тръбата? Това бяха задълженията на стража. И Бог каза на Езекиил, поставям те страж на Божия народ. Днес църквата, вярвам, че всеки един, който познава Господа, вярвам, че всеки един, който има Божия дух, вярвам, че всеки един, който ходи с Господа и има духовното водителство, всички ние, вярвам, че сме поставени за духовни стражи на времето, в което живеем. И какви функции имаше стражът? Първо да се качи на високо. Или, брати и сестри, често пъти даваме ума и сърцето си на дребни, ниски неща. Неща просто от нашето ежедневие, неща от тривиалността, от ежедневните проблеми, които имаме, но това е ниско, това е ниска почва. Ако искаш да виждаш високо, трябва да се качиш. Ако искаш да виждаш далеч, трябва да се качиш на високо. За да застанеш на високо, означава да застанеш пред Господа. Няма по-високо място там. Да общуваш с Бога. Да общуваш с Святия Му Дух. Да застанеш на молитва. Да пребъдваш в общение. И колкото по-високо отиваш, образно казано, колкото по-близко до Бога стигаш, по-далеч виждаш. Все по-далеч виждаш. Говоря за разтълкуване на събитията, на времето, в което живеем. Все по-далеч виждаш какво се задава. Още преди да е дошло. Обикновено хората реагират на нещо, което вече е дошло. А стража вижда опасността още преди да е дошла. Така трябва да е Божия човек. Ако стоим нависоко, ако не забиваме умовете си и сърцата си в дребните тривиални неща, а дигаме погледа си нагоре, дигаме челата си към Господа на силите, ще виждаме надалеч. Ще виждаме нещо, опасността още преди да е дошла. Второто нещо, което трябваше да направи стража е да бъде внимателен и буден. Да бъде нащрек. Няма полза, ако си нависоко, обаче спиш. Няма полза, ако си нависоко, пък не гледаш правилната посока. Авакум, пророк Авакум, друг страж. Пророците бяха стражите на Божия народ. Авакум, 2 глава, 1 стих, казва така. Авакум 2:1. На стражата си ще застана, ще се изправя на кулата и ще внимавам да видя какво ще ми говори той и какво да отговоря на изобличителя си. Пророк Авакум представя себе си като страж, каза, ще застана на моята стража, на тая висока кула ще застана. Коя кула? Някоя градска кула? Не. Тук да видя какво ще ми говори той. Говори за общението, за молитвата, говори за връзката с Бога. Там ще застана, там ще будувам. Там ще бдя,
Да види какво ще ми каже той. Някой път Господ говори в най-малко очаквани моменти. Не ти ли е събуждал Господ някой път през нощта? Не ти ли е събуждал и чувстваш, че Бог иска да общува с тебе, Бог иска да ти каже нещо? Колко пъти му кажеш, Господи, спи ми се. Хайде утре. Събужда се утре и то го няма. Общението го няма. Онова, което ти е казал, ей, аз ще го запомня. Ще го запомниш, докато се събужда сутринта, вече не го помниш. Стой на стражата си. Бъди буден. Внимавай. Да внимаваш още означава да внимаваш върху Божиите думи на Словото Божие, на Библията. Да внимаваш върху правилното тълкуване и разбиране на Божието Слово. Днеска има толкова много погрешни, неправилни тълкувания, че направо някой път се хващам за главата. Внимавай какво наистина ти говори Господ. Некой какво казва този или онзи. Словото ме интересува. Третото нещо беше, когато види врага, да засвири с тръбата, да предупреди. Когато стоиш на високо и внимаваш, Бог започва да ти разкрива. Бог започва да ти открива. Помните ли как Господ говори с Авраам и го предупреди какво ще стане с Содом и Гомор? Помните ли думите на Господ? Каза, да скрие ли от приятеля си онова, което мисля да извърша в Содом и Гомор? Господ не крие от тези, които са му приятели. Авраам знаеше предварително. Не казвам, че Бог ще ти открие всичко. Бог открива това, което реши, което иска, но на онзи, който слуша. И много неща Бог ще ти разкрива, но тук не става въпрос само за тебе. Той не ги разкрива, защото сме стражи. Тук идва вече нашата отговорност. Видя ли опасността да предупредим? Мили брати и сестри, нема всички не четеме Божието Слово. Нема всички не виждаме надвисналата опасност на този свят. Кой е грабителя? Мисля, че няма нужда да обяснявам кой е грабителя. Словото казва, крадецът влиза само да открадне, да заколи, да погуби. За кого говореше Христос там? Сатана, естествено. Кой е онзи, който идва, коли, граби, погубва? Сатана, естествено. Само, че знаете ли, хубавото е, както казах, тия чети, те можеха да навредят само на някой, който не беше влязъл в крепостта. Грабителя, крадеца, който идва да открадне, да заколи, да погуби, не може да превземе крепостта. Защото Христос каза така. Христос каза за своята крепост тук на земята, за църквата. Портите на ада няма да я наделеят. Грабителя може да навреди на някой, който не е, който е чул, обаче не е изтичал да се скрие. Къде да се скрием? Къде е нашата крепост на стена? Коя е нашата крепост? Коя е нашата канара? Псалмопевецът в 59-ти псалом, 16 стих казва така. Псалом 59:16. А аз ще пея за твоята сила. Да, на ранена високо ще те славословя, ще славословя твоята милост, защото ти си ми станал крепост и прибежище в деня на бедствието ми. Ти си ми станал крепост и прибежище. Господ е нашата крепост. Когато чуеш предупреждението на Словото, когато чуеш Божите хора да предупреждават, тичай в тая крепост, скри се в Господа. Псалом 91, 2 стих. Ще казвам за Господа. Той е прибежище мое и крепост моя. Бог мой, на когото уповавам. Това е Божието Слово, когато чуеш предупреждението на Божието Слово. Тичай към крепостта. Скри се в нея. И пак казвам, врага не може да превземе тая крепост. Врага не може да превземе и църквата, колкото и да воюва срещу нея. Портите на ада няма да наделят над Божията църква никога. Но имаше предупреждение за онзи, който трябваше да предупреждава. Играя си малко с думите, но пак ще го кажа. Бог имаше предупреждение за онзи, който трябваше да предупреждава, т.е. за стража. И Бог му каза така, внимавай. Ако аз кажа на нечестивия да се отвърне от своя път, а ти не му го предупредиш, не надуиш тръбата, нечестивия ще погине заради нечестието си, но от твоята ръка аз ще изискам негова такъв. Защото ти си като страж, който е видял, който идва, че идва врага.
и нищо не е направил. Не е надул тръбата, не е предупредил. Тогава тия хора, които са там на полето, те ще погинат поради нечестието си. Тие хора, които вършат грехове и са се отдалечили от Бога, и Бог ти е казвал да ги предупредиш, а ти не си го направил, те ще погинат поради нечестието си, обаче стража няма да е невинен. От твоята ръка, каза Господ, ще изискам кръвта им. Обратно обаче, ако кажа на някой да се покая от пътя си, от нечестието си, и ти отидеш и му кажеш, дали той ще се покая или не, това дори изобщо тук не е въпрос. Той може да реши да отхвърли Божието Слово. Той може да реши да продължи да ходи в нечестивия си път. И да погине. Обаче ти, казва Господ на стража, на пророка, ти си спасил, избавил си душата си. Мили брати и сестри, такова предупреждение има към всички нас. Ти, който знаеш за Божието Слово, ти, който знаеш благата вест, длъжни сме да предупреждаваме. На кого сме стражи? На кой град сме стражи? Може би не си страж на целия град. Ти си страж на онези хора, пред които Бог ти е поставил да имаш авторитет. Бог ти е поставил в дома си да бъде страж. Там имаш авторитет. Бог ти е поставил пред приятели, близки, колеги, пред хора, пред които имаш авторитет. Затръбиш. Така сега се спомнете думите на апостол Павел. Казва, аз не мога да се похваля с това, че благовествам. Горко ми, ако не благовествам. Нужда ми се налага. Наложено ме. Нужда имам да го правя. Не говори ли той за същото? Апостол Павел казваше, ако аз замълча, Бог ми е дал, открил ме. Обаче аз се затворя устата и замълча. Не изваря тръбата да надуя. Горко ми. Затова той надуваше тръбата. Основа толкова много църкви. Обиколи континенти. Донесе благата вест и по нашите предели. Защото беше страж, който чуваше Божието Слово, виждаше и надуваше тръбата и мнозина чуха и се спасиха. Горко ми казва, ако не благовествам. Братко и сестро, днес на кого трябваше да кажеш за Господа? При кого Господ те изпрати? За кого трябваше да надуеш тръбата? Стоя ли на стражата си? Беше ли внимателен? Качи ли се на високо да чуеш какво ще ти говори Господ? Предупреди ли онези, за които Господ ти каза? И тук не става въпрос само за техните души. Тук става въпрос и за твоята собствена или моята собствена душа. Виждаме какво е надвиснало. Усещаме, че времето е последно. Никога не знаем до кога Господ ще търпи това нечестие в този свят. Зато и побързай, застани нависоко, внимавай, наблюдавай и когато Господ ти преговори, предупреждавай. И всъщност, това ще направим и тази вечер. Ще застанем в молитва пред Бога. И когато застанем в молитва пред Него, нека се абстрахираме от това, кое е около нас, дори къде сме. Цялата ни посока е да стоим пред Него. Цялата ни посока е да се качим колкото се може по-нависоко или по друг начин казано по-близко до Него. И да слушаме. Да стоим на стражата си и да внимаваме. И когато Бог ни проговори, когато Бог ни прати, да отидем при този, при когото ни е пратил. Много вероятно е да се избави една душа. А ако чрез нас се спаси и се избави тая душа, тя не е ли по-ценна от целия свят? Спечелил се всичко. Затова позволи на Господ да ти говори тази вечер. Позволи на Господ да води сърцето ти, да те предупреждава, да те насочва и ти бъди верен страж. Нека Бог да ни благослови. Ще имаме нашата молитва към тези нужди, които представих за Пенко и Кръсто и дома на брат Веско, за майка ми. Нека се молим и да продължаваме да се молим за мир, спре войната в Украина, да се молим и за България. Водят се, знаете, различни преговори за създаване на правителство. Нека Господ да направи
Неговата воля за България. Да извърши Неговата воля за България. Но ние да воюваме духовно. Нашата битка е духовната битка. Тя е по-важна от всичко друго. И така, ще помоля няколко души да ни водят в тая молитва. В тая молитва. Брат Симеон, ако обича да е единия, който да ни води в молитва. Брат... Извинявам се, малко с микрофона имам проблеми. Брат Ненчо, да е другия, брат Ивян и след тях, ако има някои други, които са водени от Святия Дух, нека и те вземат участие в тая молитва. Нека се молим. Отче святи, много ти благодарим тази вечер за тази голяма милост, за тази голяма любов, с която си ни възлюбил. Предаде себе си на кръста на Голгота. Толкова много направи, толкова много даде. Господи, и тази вечер стоим и ти благодарим за тая жертва. За пролятата кръв, за този народ, който погива. Но Господи, ти призва нас, избрал си нас, извикал си нас, именно точно това да направим, стояйки пред тебе в стража, приближавайки себе си близо до теб, имайки тая близост, имайки това общение с теб, търсейки, говорейки, о Господи, убеждавайки хората, че последно време живеем. Господи Боже, помогни ни да бъдем отговорни. Помогни ни, Господи, да бъдем такива, каквито искаш ти. Имаме нужда от Твоите думи, от Твоето слово, да ни съветваш и да ни даваш начин как да го направим. Защото не чрез сила, не чрез мощ, опитвайки се много пъти, не се получава, проваляме се, Господи. Но когато ти имаш начинът, когато ти имаш как да го правиш чрез нас, ето ни, Господи, ние се молим в името на Исус, нашият Бог, да употребяваш всеки един от нас. Така че, Господи, всичко, което правиш чрез нас, да достигаш души, да достигаш спасени души за себе си, Господи. Моля ми те, чрез Твоето Слово да ни дадеш мъдрост, чрез Твоето Слово да ни дадеш сила, чрез Твоето Слово да ни дадеш мир и благодат, за да достигаме, за да вършим онова, което е угодно на Тебе, за да бъдем ефективни, полезни, угодни на Тебе, единствения живият и силният Бог. Благослови ни и употреби за Твоето дело. Господи, много неща грешим и те молим да ни простиш. С Твоята кръв да ни умиеш и да ни очистиш. Молим те, помогни ни да виждаме с онези очи, очите на вярата. Не както Лот погледна, тръгвайки към Содом. Господи, да погледнем с очите на вярата. Тогава, Господи, ще познаем Теб и Твоята воля. Благослови ни, Господи. Молим те, все повече и повече по-близо до Тебе да сме. За представените нужди тази вечер те моля, Господи, да протегнеш Твоята прободена ръка, да се докоснеш до всеки един. Така че, Господи, всеки един да бъде докоснат и освободен, изцелен и възстановен чрез силата и помазанието на Святия Дух. Молим Те да покриеш с кръвта си, да защитиш с кръвта си, Господи. Благослови и помогни на всеки един от по-отделно. Благодарим Ти за нашия квартал, благодарим Ти за нашият град, благодарим Те, Господи, за страната ни, молим Те милост към страната ни. Ние наистина възлагаме на Тебе, ние наистина уповаваме на Тебе, ние наистина оставаме в Твоите бащински ръце. Благославай Твоята воля да бъде за България. В името на Исус Христос се молим и Ти благодарим.
Святи Татко, искаме ти благодарим, че добър, милостив. Казваш чудесни неща към нас, Господи. Благодарим ти, Господи, за Твоята ръка на милост, Господи, днескашния ден. Благодарим ти, Господи, че Твоята ръка на милост не се е съкратила и днес, Господи. Твоята ръка да изцерява, Господи, не се е съкратила и днес, Господи. Но Ти си същия, както беше вчера, така и днес. Ти си, който вършиш велики чудеса, Господи, който вършиш неща, които са неразбираеми за нас, Боже. Ето искаме всичко да предоставим в Твоята ръка, Господи. Силите ни са малко, Господи. Затова искаме да потърсим Тебе, Боже. Искаме да потърсим Твоето действие, Твоята работа в нашия живот, Господи. Ти да се прославиш, Господи, се покаеш чудесен. Благодарим Ти, Господи, защото Ти наистина си го правил, Боже, но ние искаме да се доверим се цяло и за това, което ни предстои, Боже. Независимо какво предстои, Господи, трудни моменти, радостни моменти, искаме с Тебе да бъдем, Боже. Във всяка една ситуация искаме да търсим Тебе, Боже, присъствай Ти, Господи, Твоето лице, Господи. Ето сега търсим лицето Ти, Господи, и Ти молим, Боже, за правителство на България, Боже. Молим Те за парламента, Боже. Молим Те, Господи, съковат закони, Господи, които са угодни, които са в полза на народа, Господи. Полза на нашата страна, Господи. Помогни наистина нещата да се движат, Господи, по добрия начин, Господи, да бъде добре за народът ни, Господи. Благослови, Господи, Украина, Господи. Благослови да тая война да приключи, Господи, колкото се може по-скоро и по-малко жертви да има. Благослови, Господи, нещата да се оправят, Боже. Но Ти си Господ, който действаш, Боже. Ти си Господ, който имаш последната дума, Боже. И затова Ти молим Ти да се намесиш, Боже. Благослови, Господи, и народът ни, Господи. Наистина, народът ни, градът ни, Господи, в който живеем. Нека всички, Господи, да бъдем благословени, докоснати от Тебе, от Твоята милостива ръка, Боже. Благослови, Господи, и църквата си, Боже, ни отминавай, ние идем в църквата, всички, които викаме, Боже, към Тебе, Господи, тие, които викат към Тебе в мъката си, Господи, пенко и кръсти, Господи, благослови. Изцири ги, Господи, нека тоя COVID, тая температура, тия болести, тая болест да се махне от тях, Господи. За слава на името Исус, Господи, благослови майката на Янчо, Боже, и тя да се оправи, Боже, се прослави името Исус, Господи, в тия изцирения. И ако някой вика за помощ, Господи, за изцерение, Господи, за пълно освобождение, не отминавай ни един вик, Господи, защото сме Твои деца, Боже. Надяваме се на Тебе, на Твоята милост, Господи. Ти си нашето убежище, Господи, където наистина можем да се скрием, Господи. Можем да сме на сигурно място. Затова искаме здраво да се укрепим в Тебе, Боже. Искаме вярата ни да направиш да изобилва, да расте повече и повече, Боже. Любовта помежду ни, Господи, надеждата, Господи, искаме да бъдем изпълнени, Господи, с вярата, надеждата и любовта, които са от Тебе, Боже. Благодарим Ти, Господи, че наистина, Боже, Твоето Слово има чудесни обещания, Господи. Те са толкова много, Господи, искаме да ги пригърнем, Господи, Ти кажем, Ти да се движиш в живота ни, Господи, Ти да работиш в семейството ни, сред децата ни, Господи, работи сред приятели, колеги, Господи, работи на работните ни места. Там, където учим, където живеем, Боже, нека Ти бъдем стражи, Господи, да бъдем ветелина за Твоя свят, Господи, да бъдем Твоите очи, Твоята уста, Господи, да говорим, Боже, Словото Ти, Господи. Кога Ти помагай, Господи, благославяй Словото Си, Господи, нека да има спасени души, Господи, нека да има обърнати души към Тебе, Боже. Благославяй ни, Господи, защото наистина в това трудно време, Боже, искаме Твоето действие. Искаме да виждаме Твоето действие в нашия живот, Господи, и се намисли, Господи, в трудни ситуации. Ето наистина всичко, Господи, искаме да предоставим в Твоята ръка и Ти благодарим, Боже. И знаем, Господи, с Тебе, Господи, сме повече от победители. Затова, Господи, Ти се движи в нас. И искаме да бъдем в Тебе, Господи, по-близо до Тебе, да бъдем приближаем до Тебе, Господи. Духът Ти да живее в нас, Господи, да бъдем водени от Святия Ти Дух. Затова дай ни, Господи, да се укрепяваме повече и повече, Боже. Ти откривай Словото Си, Господи. Откривай, Господи, Твоите истини. Ти ни говори, Боже. Било наяви, било чрез Слово, Господи, било чрез проповед или друго Слово, Боже. Искаме Твоето действие, Боже.
Затова се оставяме в могъщите ръце, Господи, и ти благодаря на всичко в името на нашия възлюбен Господ Исус Христос. На теб да бъде славата. Амин. Святи Господи Божие, заставяме пред Тебе с благодарни сърца. Благодарим за тая милост, която си ни показал, че си направил всеки един от нас да чуе гласа Ти и по уникален начин си работил в сърцата ни и в живота на всеки един от нас, тъй, защото като чуем да откликнем на Твоя призив. Наистина, Боже, благодарни сме Ти за тая привилегия, че можем да бъдем в храма Ти, в присъствието Ти, близо при Тебе, близо при Този, който е цар над всичко, който стои издигнат над всичко и от века и до века остава ненадминат и царува. Благословено да е името Ти, Боже. И Татко, съзнавайки Твоето величие и славата, пред които заставаме, първо просим за милост. Прости греховете ни, Боже. Освети ни, очисти ни, умий ни с Твоята кръв, тъй, защото да стоиме достойни чрез кръвта Христова пред Тебе. Да стоим и да получим благословение, а не осъждение, заставайки пред Тебе, Татко. И Боже, моля Те, наистина в името на Исус, Боже, употреби всеки един от нас, така че не само ние да чуваме Твоя глас, не само ние да бъдем в присъствието Ти, но употреби нас за спасението и на други, за това и други хора да чуят за Тебе, и други хора да вкусят от тая, от това превъзходство да бъдат в присъствието Ти и Царството Христово да се разширява. Боже, ние сме просто хора и Соломон Ти каза, че кой може да различи между добро и зло? Той попроси мъдрост от Тебе и ние просим мъдрост от Тебе, за да разпознаваме кога вратата на благата вест пред нас е отворена. Наистина, Боже, молим Те с цялото сърце, отваряй вратата на благовестието пред нас, но прави очите ни да виждат ясно Твоя призив, кога трябва да говорим с думи, кога трябва да говорим с дела, кога трябва да свидетелстваме по друг начин, тъй, защото винаги и всякога да служим за благославяне на името Господне, а не за похулване и да свидетелстваме по правилния начин. И Ти, Господи, възрастявай това, което посяваш чрез нас като семе на тая земя и прави така, че семето на благата вест да произраства и да Ти принася много плод. И Ти давай успех на делото ни, както Моисей в 90-ти псалом Ти каза, благослови делото на ръцете ни. Ето, Боже, ние искаме да се трудим на Твоята нива. Ние не искаме да тичаме за наша изгода. Ние искаме да бъдем изцяло предадени на Теб. Те молим, благослови делото на ръцете ни, делото на благата вест, което искаме да извършим за Тебе. Изпълни всеки един от нас със Святия Дух, със сила и мъдрост и прави така, че всеки един от нас да благовества дързостно, смело, правилно и в пълнота да говорим думите на благата вест. И прави очите ни да виждат плода от благовестието и нека Царството Христово наистина да се разширява. А Господи, отново като стража, стоиме пред Тебе и молим една друга защита, едно друго благословение за нашите братя и сестри, които са в нужда. Боже, Ти чу нуждите, които се представяха от Анвона, а сам знаеш и сърцето на всеки един от нас, познаваш в дълбочина на всеки го болката, отеснението, страданието. Боже, всичко това изливаме пред Тебе, всичко това оставяме пред Тебе. И отново Ти благодарим, защото го оставяме пред един, който има сила да отговори. Има сила така, че думите, които изрече, да се сбъднат, да се случат. Защото, Боже, Ти с думи каза да бъде светлина и стана светлина. Нещо, което тогава не бе се случвало на земята, се случи просто заради думите Ти. По същия начин, Боже, ние искаме
Дори това, което изглежда трудно или невъзможно по-човешки, което очите на човек не са виждали, да дойде в съществуване поради Словото на милост на нашия Господ към Неговите чада, към тия, които му се боят, към тия, които с вяра прибягват към Него. Ето, Боже, споменаваме пред Тебе Пенко и Кръстю и наистина молим изцелението им от COVID, но Боже, малцина от нас ги познават поради една друга тяхна болест, заради която те не могат физически да бъдат тук на църква. И ние искаме и това изцеление, Боже, от тая голяма болест, която ги е приковала на легло. И наистина, Боже, аз вярвам, ние вярваме, че не говорим просто и така приказки на вятъра, но нашия Бог е силен да каже да бъде светлина в техния живот и да се случи светлина. И чудото на сътворението, чудото на съвършеното изцеление да дойде в техния живот. Ние искаме те да бъдат изцелени както от COVID-а, така и от другата им болест, така и от всяко едно смущение в тялото им. И да ги виждаме тука сред нас и да бъдат част от нас, пълноценни братя и сестри, братя тук сред нас да бъдат, Боже. Молим те, нека бъде. И поради милостта и любовта, които знаем, че имаш, молим те, побързай това да се случи. Защото отново пак Моисей в 90-ти псалом ти каза, помни колко сме кратковременни и как бързо минават дните ни. Затова побързай да ни покажеш милостта, от която се нуждаем, Боже, за да не изтлеем и да не погинем, Боже. Господи, молим те и за майката на нашия пастир, която ако на него е физическа майка, то на всички нас е сестра и за нея се застъпваме за изцелението й, за край на болките, за начало на радост в живота й, за благословение, за свръхестествено чудо. Боже, молим за всяка една друга нужда, която не е изказана, но която ти знаеш. Подействай, Боже. И молим те, Боже, да превръщаш наистина нашите събрания в събрания на радост, където да се назидаваме един друг, разказвайки свидетелства на това как мощната десница Господна се е прославяла. И Боже, най-вече, най-голямата ни нужда снабди, тъй, щото всеки един от нас, действително, като истински страж, да чува гласа ти, да изпълнява волята ти, да ходи в пътя ти, самите ние да бъдем духовно здрави, да служим за изцеление и на другите, Боже. В името, в кръвта на възкръсналия Господ Исус Христос, ние молим и просим всичко това. Алилуя! Амин! Запали ни с Твой огън, Господи, на силите. С този огън, с който самия апостол Павел беше запален и каза, горко ми е, като не е благовестен. И той наистина денем и нощем нямаше мира. И обикаляше на толкова места, защото знаеше, че трябва да предупреди. Знаеше, че трябва да каже за възкръсналия Христос. Същата блага вест си вложил и в нас. Направил си ни, Господи, да бъдем като стражи на този свят, на този град, на този век, в който живеем. Помогни ни да изпълним делото си с чисти сърца, да изпълним делото си, онова, което ти искаш от стража, да предупреди, да хвърлим семето във всяко сърце. Хората, при които ни пращаш, хората, с които кръстосваш животът ни, не е напразно, защото ти искаш да повлияем. Ти искаш чрез Твоята блага вест, Господи, да запалим и техните сърца, да хвърлим семето. Дали те ще го чуят, дали те ще го приемат.
Ти си, който правиш да расте семето, не е човек. Нашата работа е да го хвърлим. Нашата работа е да полеем. А ти извърши Твоето, Господи. Да бъдем верни стражи на поста си. В името на Исус Христос се молим. Амин. Ще хвалим Господа с една последна песен. Знаете, петъците, изварените дискуси, които събираме, изцяло отиват за подготовката за разширението на църквата и строежа, така че и тая вечер ще съберем такъв дискус. Нека да хвалим Господа. 221 песен. Нека да хвалим Господа. Поправка 220. Сряда и петък от 18.30 и неделя от 10 часа сутринта. Събота, утре младежите по изключение няма да имат своето младежко. Ще ходят на нова вълна в Плоди. Така, иначе събота е тяхното младежко от 18, но утре няма да има. Поздрави на майката, на сестра, на нашата сестричка и днес има рождение на майките. Нали? Не се бъркам. Надя се казва, така че поздрави от нас за нейния рожден ден, Даре. Господа я благославя и баща ти, и цялото семейство. Нека се изправим да завършим с една последна молитва. Ще помоля сами, ако обича. Нека не молим.